Здравейте хора, днеска сте си Джули и ще ви покажа как се прави бутер на нетове. Първо, правите си нова папка. Така, след това в нея отваряте, това не знам какво е, отваряте я и правите нов текстов документ. Кръщавайте си го както искате. Аз ще го кръстя съда. Отваряме го. И тук поставяме ето това. Аз ще ви го дам долу в описанието. След това цъкате файл, Save As. Където и да е, но трябва да е, да кажем, каквото и да е, ASD, но трябва да завършва на точка BAT. BAT. Save. Само секунда тук да го намеря. Добре, ще го сейвна още веднъж. Така, файл Save As, Desktop Save. Обърках. Sorry. Save As.bat. asd.bat. Save. И ето го. Виждате ли ми интернета тук? Ето ще направя на онлайн, за да видите, че там на офлайн, като го отворя. Ето, отварям го и ето. Бъгнем интернета за 5 минути. Моля, харесайте това клипче, до скоро.